Модел на годината мъж. Модел на годината мъж. Да. Мъж. Да. Готови ли сте? Изненадахте ни като се прибрахте. Затова се очудихме. О-о, Георги Първанов. Шегувам се. Президента Румен Радев. Добър вечер. За мен е изключително удоволствие да бъда тази вечер всички вас. Искам да благодаря на Мария Бонева и на организаторите за поканата и че за втора поредна година съм номиниран в тази категория. Искам да благодаря на моята агенция Визаж и на моите букери Полина и Виктор. Благодаря. Честита награда на Румен Радев, който е модел на годината в категория мъж. След страхотното ревю на Версач, в което участва, явно за теб това беше трамплина към висшата мода и към големите ревюта. Как оценяваш модният ти път до тук? Ами, благодаря. Всъщност, никога не съм се мислил, че се занимавам с мода до сега, но всеки си поема по някакъв път и мисля, че съм на правилната посока. И се надявам това да продължава за напред и да не е за последно да получи тази награда. Явно ти не си знаел, че това ще бъде твоя път, но пък твоята агенция те открила и намерила. Разкажи за това малко. Ами, моята агенция ми предложи да започна работа, когато аз изобщо не очаквах, че това ще ми се случи и изобщо нямах никаква представа, че живота ми се развие в тази посока. Изключително съм щастлив, че така се развиват нещата и мисля да напред да продължавам да се занимавам с това и да радвам хората и близките ми с това, което правя. Скоро предстои ли ти някакво пътуване? За коя чуждестранна агенция ще работиш? Работя в момента с Next Models, което действително те са моята мадър агенция, които те ми откриха. И също така искам да им благодаря на тях, че повярваха в мен. И може би следващата ми дестинация ще бъде Милано, но за момента чакам отговор и на път си. Пожелаваме ти много успех, да прославяш и себе си и България и хубава вечер!